Здравейте, ютубъри! Аз съм Ждар Димитров и днес ще направя един много кратък мод шоукейс на Telepaths мода. Той е изключително лесен и разбираем мод. Има само два нови айтема в този мод и не е нищо специално. Сега ще ви покажа как се работи с него. Значи, новите неща са, секунда. Ето тези двете. Едното е самият телепат, а другото е просто неговата регистрация. Регистъра не се прави, той е за Creative. Както виждате, тук пише координатите, където е маркиран последно. Координатите Desert Dim 0. Сега ще се преместя и координатите не се сменят. Така. Това по принцип сега... Секунда само. То не се крафтва, то е просто за Creative. Самият телепат се крафтва ето така. Горния ред са с тако, надолу двата редстоун, в средния ред най-долу железен блок и по средата перл край, това е равно на две такива, на два телепада. Сега ще ви покажа как работят. Първо, да речем, поставяте го където искате. Поставяте го ето тук, например. И си го кръстите както искате. Аз ще го кръстам село. И натискате Enter. Добре, но сега да речем, сте на някъде много далече и сте се изгубили. Поставяте втория телепат и го кръщавате Desert. То автоматично си е кръстен, не е нужда да го кръщавате Desert. Сега просто стъпвате ето тук. И тук, както виждате, съм нещо като във времето и пространството. Така, това е направено като ефект. И сега, тук има още един сет на Desert от одеве, където съм го пробвал. Ето село, както бях си го запаметил. И съм тук. Както виждате, това е доста ефикасен мод, особено ако не ви се пътува на далеч или сте се изгубили. Това беше от мен. Не забравяйте, коментирайте, лайквайте и чао!